съм Марин 3 и това е Рори. Днес ще снимаме в един наш world и ще снимаме малко оцеляване. Много ви хареса. Да. Аз съм Рори. Знаят вече. Добре. Сега почваме колма. Могни ми да направим платформите, Рори? Опитвам се да. Чай, ти долу ли си? Да. Виж, платформите ги направим с такова дърво. Качвам се. Стой. Както виждате, първо започваме с няколко стака дърво. Няколко стака дърво. Аз нямам такова. Нямам такова дърво като твоето. Ето, ела, аз имам половин стака. Ох, ладно. Ето като. Така, това е първо клипче на първи епизод на оцеляването. Оцеляване на предела. Ще развиваме доста в този клип. Клипчето ще бъде някъде 10 минутки. То само толкова ни позволява бандикам. Нали мога да снимем се? Да, сега... Крашва ли ми сървъра? Не. Още не е крашно. Чай, тук няма колона, бе, умник. Направи го долу. Така, в този епизод трябва да намерим спаунер и да се сетнем с рейс минимапа. Както виждате, и двамата сме с него. Всъщност виждат само мен, да, ама. Да. Чистите на едно малко островче. Сървърчето е за 8 човека. Това е LAN мрежа. Ако знаете какво е това. С една програма ни наречена Хамачи. Свързваме и така играем. Добре, да, те не са прости сега. Всякаква се прави. Може да. Ек, на три махурчета съм. Ще умра. Давай. Правя тук. Аз странично такива. Мисля садна. Мисля садна заради мехурчетата. Натисни за малко F1. Why? Натисни ли го F1? Да, точно много лаги. Махнати са менюто отдолу, нали? Да. Искам да не се прецака от рейс минимапа, защото на мен големи се прецака. Правиш ли го? Опитвам се, ма... Лаги. Ай, какъв лаги. Лаги ли бе? Малко. Не мога да си мръдна мишката, ма това е изключение. Ето ми го сетпоинта, това е малкото ромче. Аз ще 5 минутки АФК, така. Не се го прави. И после ще го пусна на забързано да гледат как го правиш холма. Това е нашия работлив Арин 3. В принцип на игра става мангалски скин. Да, ама сега това му падна, защото се беше вбесил и нямаше на кой си го изкара и покръща малко на скина. Те го смениха. Да. Беше страшно як скин. Нали знаеш на Флори 500 скина, бе? Да. В един сървър го смениха и го направиха женски. Що? Не знам, направиха го на някакъв хипопотам. С някакви вилици в ръцете. Вилици? Да, бе, някакво много странно. И хора изпростяват. 100 цента. Някакъв течер пак имаш ли? Защото аз спратих джара и то не смесен течер пак в енчево. И то обикновения. Трябва аз дали съм го сложил или? Да. Виж клач как са по-яки. Да, стой, че пак ми лагва. Аз гледам да решавам много с камерата. Знае клипа може да не бъде качен. Аре, изчакай малко, поне си такова си сложи 64 битовата джава. Прави го на пауза. Пауза? Честно ти кажа, не знам кое копче беше за пауза. Така че ще е доста трудно. Аре, малко така по-бавно, като мърдам, ти като не подскачаш толкова. Аз тук ще седна пак.
Я гледай, някой му... Да, както виждате, почваме с същи отвари. Да, така е направен. Чакай цъкна F1 да видят. Това е само за спид. Дават ми по 32 във всяко начало на играта. Смеш това зеленото, бе. Кое бе? Отваряте ли? Ето. Днес ще си го сет на зелено рамче. Моето е червено. То се вижда при хората, дето бях. Моето беше червено. Много го смених. Аз Малко много... дразни. Не, си ма кефи. Мен да. Малко дразни. Прилича малко на дрехите ти в стоски. Да, бахте неща с скин. Много зле го направих. Продължай правиш къщата, че трябва да го направя за бързо. Ще ти прасна един. Жено. Но се. Не, това е. Много праски, че ще си пусна. Както виждате, сървърчето е Опа, лага ми спря. И давай. пак лагна. Не, оправи се, бе. Това, защото сега съм сложил рей минимап и първите няколко минути ще го лагвам. Оля, давай на мен така ми беше много смотано това. То докато се пригоди, ти помислиш, знаеш колко настройки са това. Чай ще тук обърках. Що си го объркал? И от другата страна направи както при мен. Като аз тук го правя. Тук ще бъде чест. Ще бъде пълно често. Направим после втория етаж. Следващия епизод. Добре. Аз си подскачам върху ромчето. Толкова си голямо бъде, чакай. Пъргам си почнете. И още една. Гледай сега какво му се вика спринти скоро. Аз спи докато. Дай се спи, дай спи. Ари бе, помагай ми майна. Нямам майна, ти помагам. Аре помогни малко бе. Добре. Тъпвам там. Не мъркай, аз ще кажа не мъркай. Чакай, аз имам брадичка. И аз имам брадичка. Виж, оставяме тия от страничните две. Много чупа с стъкло. С брадва да я спи с стъкло. Видях, оставяме само с две. Айде да направим завъртяни стълби. Айде. По-натам може да се развием и асансьор да си направим. Това ще бъде някъде 10-ти епизод. Може и след 4-ти. Да бъдем оптимисти. Меняйте ми пото. Оптимисти. Как се спида? Много обичаме така спида с тази това. И аз, особено в Преди ще изям бан от модератора в харда. Аз пия една спид, влизам с диамантен сет. С спида така свърта наляво надясно и той ми вика хак. Дадохме една да изпие, след модератор 9 влезна модератор 3 и му вика, мод искаш ли да банна за спид хак? И той се спока се смее. Бах тъпите. Чакай малко, мълчи става. Аз сега като толкова знаеш, ще заграда. Стой си там, бе. Браво, чупи. Ти се занимава, само губиш време. Мотин, ще влезна в... Направи, ще влезна в акото. В акаунта, бе, не в акото, бе. Аз много обичам така го викам. Абе, има момент тъпи си, бе. Ти си пълно канчи. Аз па канчи. И дрънкам, бе. Нещо подбуднахме днес. Бръдни, бе! Абе, ще удара с бродата. Влезна в акото. Ние ще ги сцепим тия хора. Кой знае как някой от тях вече ще подиграят като луди. Да, ще ни пишат толкова коментари. Сме идиоти. Да. И тъпоти и дрънкаме. Да, и тогава ще ги съда. Какво казваш? Това като извън вземен крак, бе, гледай, бе. Твоя! Не, бе, това е верно като на тия космическите чиния, тия го... Си много тъпо дете, бе. Зрителите ще го докажат, че е такова. За признание, той е малко откачен. Да.